До сега имам издадени 7 албума, 5 от които с така наречената музика поп-фолк. Това е музика, която не е чужда за мен и за много хора, които имат нужда от нея. Тя има голям успех и на пазара, и навсякъде, може би по дискотеките и заведенията. Най-популярна станах специално в този жанр с песента "Две очи разплакани" и аз много се радвам, че тя е харесвана не само от тези, които обичат поп-фолка, но и от тези, които не го обичат. Два от албумите ми са с българска народна музика, български народни песни. Именно с такъв съм започнала. Това е първият ми албум, който се казваше "Песни от Странджа". Той беше с тракийски, странджански, една македонска и една добруджанска песен. Сега най-новият албум за мен, това е "Хоро се вие". Седнал Господ да вечеря, Света Богородица диван седи. Бога дай ми, Боже, ключовете да отключа райовете. И ядовете. Песните, които съм записала и съм запечатала, са песни, които най-много съм пяла и най-много са ми търсени по сватбите. Мисля, че те заслужават да останат незабравими. Най-хубавото от всичко това е, че аз получих много обаждания от колеги, от хора, които копнеят за тази музика. И най-ценни за мен са обажданията от децата, които, може би, това е единственият начин, чрез който можем да достигнем до тях. Децата много харесват тези песни и за мен това е истинска чест.
rajovete čurvađije da pijat Boga hvalja će otključiti a do